Ако си по правилата, чакаш с години, по втория начин, може и за по-малко от две седмици да бъде решен твой проблем. В студиото са общински съветници от София, с Ботьо Ботев, Калоян Паргов и Иво Бошко ще разговаряме сега, за да разберем как така за едни може, за други не може. Конкретния случай, ангажирате ли се да го проверите? Добро утро на вас и на вашите зрители. Позволете ми преди да коментирам случая да отправя поздравление във връзка с празника на българските студенти. Да не започваме с поздравление. Дайте да започнем с проблема. Да. Конкретно на този случай трябва да бъде ясно, че реда, който е за управление с общински жилища, е ясно регламентиран в Закона за общинската собственост и в Наредбата за общинската собственост. Там е и наредбата, която е за общинските жилища. Там ясно е посочен кой е компетентният орган по този въпрос и това е кмета на района. Аз настоявам наистина случая е притеснителен. Настоявам кмета на района, който е госпожа Иванчева, да влезне в своите функции. Нека извърши проверка. Това се е случило по времето на мандата на предишния кмет. Документацията е в районната администрация. Така че, ако има наистина сигнал за нарушение, ако има извършени дисциплинарни нарушения или има данни за по-тежки нарушения, нека сезира компетентните органи за това. Явно е имало някаква схема, при условие, че един човек се обадил да каже, че е излъган. Един коментар, той звучи шеговито, тъй като темата и антикорупция в момента е на дневен ред отново в Народното събрание. Това, което видяхме за този човек, който сподели анонимно по телефона. Разликата между корупция на Запад и на Изток е, че на Запад заобикаля закона за получиш повече, на Изток си плаща за получиш нещо, което може би ти се полага. Но в този случай, който видяхме, това не е първия случай. Има много такива случаи и са въпрос на доказване. Казвам го, защото все пак имам 10 годишна история като общински съветник. Казвам го, защото то не е само в район Младост. И проблемът е, че жилищата намаляват прогресивно след 90-та година. Делаверите с общински имоти, защото вие сте изнасили други подобни случаи, не с общински жилища, но с терени. Особено пак в същия район и в близост до този район Панчарево, съсипаха София за 28 години. По този начин управление на общинската собственост, случая и на жилищната политика, която отсъства. Донесъл съм концепцията, ако може да се погледне този документ, това е концепцията за жилищна политика, която след дълги години искане от наша страна да има такава концепция и най-после да започне да се работи, ще бъде разгледана преди нова година. Господин Бошков, предполагам, че всеки от нас иска голяма монолитна къща в Горубляне, не е толкова зле района, 600 квадрата двор, прекрасно място. Нали? Естествено, всеки би искал това нещо да се случи. Проблема е следния. Проблема е, че в общината липсва прозрачност по начина, по който се случват тези процеси. Ето виждаме тук един случай. Благодарение на какво? Благодарение на това, че междинното звено е починало и съответно човекът е ощетен, дал си едни пари. Схемата е приключила, иначе дори нямаше да разберем. Именно. Проблема е в това, че всъщност с липсата на прозрачност такива процеси продължават. А това зависи само и единствено от волята на общината да постави всички тези процеси, които виждаме като проблемни, в онлайн, публично, в реално време, защото видяхме тези листове, в които има едни комисии, които избират по едни точки с едни скенирани листчета, вместо това всичко да бъде онлайн, за да може самите комисии да знаят, че тези дати, в които се вижда кога е било поступило искането за настаняване и кога е било получено то. Сега искам да взема отношенията, тъй като проблемът е, че Столична община не строи жилища. Това не е вярно. Това категорично не е вярно. Само ще спомена на господин Паргов. Жалко е, че той го каза, защото 2016 година господин Паргов в район Връбница и в район Люлин бяха построени два блока с социални жилища за 71 семейства. Така че това, което казвате, не е вярно. И другото, което е по отношение на корупцията, да, ще кажа и за концепцията, защото тя се изготвя публично. 30% от над 1 милион жителей. Нека да обясня и за казусите, които казвате. Ако господин Паргов, вие имате конкретни казуси, както казахте, то следва те да бъдат отнесени към компетентните органи. Така че, наистина, щом казвате, че имате конкретни сигнали, подайте ги към органите. По отношение на концепцията за управление на общинското имущество, защото конкретните сигнали колко години ще свършат общинските жилища? Има органи, които установяват нарушенията и ред, по който се доказват. Това не става чрез внушение. Защото сме опозиция, често пъти такива сигнали идват в приемната. Това, което карам хората да подадат сигнал в прокуратурата, защото иначе няма как. Една жена ми каза, рекал казал.
Нали? Да, но самия... Видяхте, дамата събрала 11 точки, чака с години, докато други влизат там за по-малко от 2 седмици по някаква друга схема. Независимо, че има три пива. Истината е, че няма прозрачно за това. Категорично казах, че случаят е неприятен и че той трябва да бъде проверен. Да, но от него може да бъде изведено някакво по-общо правило. Да се стигне до прозрачност в начин, по който избират тези комисии, хората, които ще получат право да живеят. Именно за това и господин Парков спомена, че се подготвя концепция за жилищна политика. Създадена е работна група и в тази концепция изследва ни опита, включително и на други градове по отношение на управлението на общинските жилища. Колко са общинските жилища в момента? 9600 са към... Което е крайно недостатъчно. А колко са били в 1990? Да правим една статистика, какво ние трябва да осигурим като община. Имаме в тази концепция, казвам, че 30% от населението в София живее на ръба на бедността. Т.е. би се класирало в критериите, които ние имаме в наредбата, близо до критериите. Тоест 30% са, да кажем, около 300-400 хиляди. Нали така, господин Гоцев? Сметката е правилна. При по-малко от 10 хиляди жители не разбирате какъв е напил. Ето не може да бъде дадено общинско жилище на абсолютно всеки. Въпросът е, че хората искат такова жилище, защото знаят, че след 5 години ще се окупят на много по-ниски цени, отколкото тези. Знаете ли в критериите какъв е един от критериите? Една четвърт от брутния доход. Ако с една четвърт от брутния доход той не може да си позволи адекватен пазарен наем, то той подлежи на фрукцията. Проблема е, че първо тези жилища са крайно недостатъчно. Социалните жилища на общината са крайно недостатъчно. Това да се строят нови жилища и то масивно не е тук, ако някой каже, че това е било лява политика, в никакъв случай не е лява политика. Във всички европейски градове общината, европейските градове, които са християнска ценност, това да се предоставя помощ на тези, които имат нужда, е задължение на всяка община. Какво се случва обаче в момента в София? Всеки общински съвет ние разпродаваме терени, които са потенциални терени, на които може да бъде строено такова строителство с социална функция. Ние какво правим? Това, разбира се, в терени в центъра на София вече не са останали от мафиотското им приватизиране още в 90-те и 2000-та година, но все още има такива терени. Вие го казвате. Разбира се, аз не мога да отрека какво се случва по времето на Софиянски. Въпросът е в момента какво правим? В момента продаваме тези терени, вместо да правим публично-частно партньорство, за да масивно изградим такива жилища, които... Продавате се тези терени, за да не... Разбира се, че се продават на търгове, всеки общински съвет има такива неща. Значи има програма, която се приема, това е по предложение на районните кметове, но аз ясно казах, че се строят, включително и социални жилища. Не, може да направим сравнение от 1990 до сега, с колко са намалели общинските жилища, за да видим след колко време просто няма да ги има. Аз имам данни, бройката е около 9000 сега. 2011 година, това, което имам към като... Към които трябва да прибавиме и следните жилища, които са в търговските дружества. Е, само на един момент... Търговските дружества, колега Бошко, не се отнася към общинските жилища, това е различна строеше по цели квартали, помните. Ние с вас сме връзници, знаете, че тези квартали изникваха като гъби в един момент. Но аз искам да взема думата по отношение на концепцията. Само да видим какво предава обаче общината като имоти на тези хора, които искат да ги нема, защото състоянието на голяма част от тези общински жилища е кошмарно. Искам само да взема отношение по въпроса за концепцията за жилищна политика, защото това е важно и включително и за столичани. Това, което се предлага, е да се приложат включително и различни модели. Един от тях е свързан с срочното предоставяне на право на жилище, което да даде възможност на хора в трудност да имат стимула за определен период от време, след като използват общинското жилище, да минат на свободния пазар. Това е мярка, която може успешно добре, да се приложи към вашата семейства, към вашите учени. Вие сте сравнително беден човек, получавате ето това жилище, да, дали е къща в центъра на София. Тези снимки вчера се появиха в социалните мрежи на едно общинско жилище, което наводнява съседа отдолу, който си го е купил апартамент. И ето виждате това какво... Кой трябва да го ремонтира, какво? Господин Ботев? Естествено, че това е ангажимент на районните, на собственика. Кой е собственик? Така е, столична община чрез районните администрации. Вижте, караме хората да си ги ремонтират, въпреки че сме им ги дали, защото са бедни и нямат пари на свободен наем. Именно за това е въпрос на концепция, която има търговски дружества, които имат също апартаменти. Защо общинските търговски дружества имат десетки апартаменти, които отдават под найем на наши хора на същите найми от 50 лева? Защото в публичното пространство отбиво излезе един списък с едни хора, които наемат имоти по смешни цени. И не са в такова състояние. Не са в такова състояние, разбира се. И после си ги купуват също. И тези хора... Колко са тези имоти? От тези 9000, колко са тези, които се раздават на наши хора? Никой не ни казва. Аз с колегите Марта и Трайчо поставихме един такъв въпрос, на който
беше отговорено супер подигравателно, дори не ми беше даден точния адрес на тези апартаменти. И после общината казва, и включително и кмета, че това е всъщност роля на общинския съвет. Това е една сфера, в която общината се е провалила или поне не се е справила да отговори на предизвикателството. Финални реплики от вас. За това, 28 години далаверите с общински имоти провалиха София, разграбиха София. Жилищната политика, господин Бошков, е лява политика. Не е лява политика. И тя имаше отчетливо. За съжаление, в последните 28 години, след 28 години не се следва системно. Това са внушения. Аз предлагам подхода да бъде... Това е факт. Ние го показваме. Извинявайте, не може да се каже, че целият този период са извършвани далавери. Ако има конкретни сигнали, нека да бъдат проверени. Само искам да кажа, че включително и кмета Фандъкова е пример за това. Когато има сигнал, многократно са назначавани. Ангажирате ли се да проверите този сигнал и да си говорим след месец или след това? Ами аз казах в началото, настоявам районната администрация да излезе с доклад, тъй като документите са в района. Всеки подобен случай да го пращам в прокуратурата. Проблемът е, че тези хора не искат да дават показания, след което излиза като една жена ми каза. Момента е като журналистическо разследване. Единственият начин тези... Да се строк жилище и да няма този дефицит. Единственият начин тримата... е чрез повече прозрачност, като тези процедури са публични онлайн. И да се случват онлайн. Благодаря ви. Продължаваме с рубриката Чети етикета. Виждам, че Биляна Гавазова вече в студиото. Добро утро. Каква е темата днес? Добро утро. Аз ще помоля да дойдеш при мен. Искам нещо да пробваме и да експериментираме. Гостите нека да останат, за да видим. Така, това са така наречените алкоочила. Тук има 1,7 промила. Искам да погледнеш през тях и да видиш какво вижда един пиян шофьор. Алко. Това показва точно така, алкохолни очила. Какво вижда един пиян шофьор с 1,7 промила алкохол в кръвта? Изкривена е със сигурност. Можеш ли да направиш една-две крачки? Стоп. Стоп, защото правата линия е много трудно постижима, Тони. Вече не съм в правата линия ли? Вече не си в правата линия, че ти етикетът... Нещо, което да кажа, между другото, стъпвам и ти си... Уж си далече, пък си по-близо. Между другото, и очите ти изглежда така, че едно си препил. А в Чети етикета ще говорим много-много сериозно за пияните шофьори. Днес е 8 декември, но честит празник, разбира се, преди всичко на всички. Но декември е празничният месец, в който много хора злоупотребяват с алкохола. Каква част от тях сядат зад волана, какви са рисковете си? И някой си казват, една чашка може, нали? Но може да постигнете и този ефект. Много интересно ще гледам, със сигурност бъдете с Биляна Гавазова, Чети етикета.